Днес с Валю решихме да се състезаваме. Кой първи ще направи 200 кофички? Според вас кой ще бъде той? Да видим. Трябва много хубаво да загреем лактите и раменете, че това напрежение ще ни разкаже играта. Аз пък ще загрея с няколко кофи, тъй като не обичам особено много да загрявам. Чакайте да си пусна музика, малко да се надъхам. Каква музика мислиш да си пускаш? Ще си пусна Anger Fist Mega Mix. Мале, next level. 40 минути хард. Аз пък ще си пусна Осиано, защото последно време много се заребих по него и страшно много ме мотивира. Емо си мисли, че може да ме победи, обаче не знае с какво се захваща. Моята стратегия е да направя 200 кофи наведнъж. Готов ли си? Готов съм. Айде, почваме. Аре, бе, спри се. Айде, малко почивка. Ти не се спря, човек. Той сега се напомпа тук за 10 секунди. Да. Вече съм на 30. Май няма да бъдат 200 кофи наведнъж, но моята стратегия е да направя максимално повторения с по-малко серии, за да може времето ми да бъде максимално бързо. Аз съм на 20. Тактиката ми е да правя по-малко повторения, но повече серии, за да мога да си почивам по-често. Сега да видим дали ще успеем да ги издържим тия 200 кофи. Моята идея е... Ще ги издържим. Моята идея е да правя повече кофи с по-бързи серийки. Така че ще видим. Малета не се спря. А ти ги правиш доста експлозивни. Петдесет са готови. Една четвърт съм минал. Имаш още до 200. Сега това ще изиграе доста лошо. Почвам да се уморявам. Опа! 60. Хайде да продължаваме. До тук двойно ме водиш. Мале, когато видях, че е направил двойно повече повторения от моите и си казах, трябва да си дам зор вече, нямам избор. Усещам как и този челендж ще го загубя. Сега почва. Ето е подкаст. Избухващото. Айде да те видим. Няма спирка. Аз между другото до сега никога не съм правил толкова много кофи на куп. И аз. Винаги ги правя на серии. На 80 съм вече. Винаги си правя кофите на серии и като цяло никога не съм правил толкова много на брой заедно. Аз намалих вече сериите. Направих 2 серии по 30 кофи. Третата серия обаче беше от 20, тъй като мускулите почнаха да се вдървяват. Но ще видим дали ще изкараме до край. Мале. На колко си? Мале. 50. О, водят само с 30. 50 направих. Почнаха ми се вдървяват ръцете в интерес на истината, което изобщо не ми харесва. Обаче ще видим, трябва малко да ги разпусна. Това е прекрасна тренировка за състезание, между другото, за издръжливост, защото е така, като правих сетове, докато се състезавах и на втората минута вече ръцете са ти камък. Не знаеш какво се. Буквално не мога да пуснеш лоста, а ако го пуснеш, после не мога да го хванеш. Аз обаче само да отбележа, че ти не си честен, понеже ти си правиш много база последно време. Аз съм на работа, идвам тук за 20-30 минути и буквално... Така е, възползвам се. Да, така че имаш предимство, обаче аз няма да се отказвам и ще бия. Започнах серия от по 30 повторения, след това намалих бройката, защото доста се уморих. Но когато видях, че съм с двойна преднина над Валю, се успокоих доста, въпреки че тогава вече мускулите ми бяха доста сковани и не знаех дали ще успея да изкарам до край, но все пак ще видим. О, 60. Аз съм на 100, но вече почна да става доста трудно. Майко мила. Първите 60 бяха лесни, но вече усещам как става все по-трудно и все по-трудно. Така ли? Четвъртата серия беше само от 15 кофи. Не успях да направя 20 и другите 5 ги направих допълнително. С лека почивка, като наистина мускулите почват доста да се вдървяват. Ай, да стават 70.
70 почна ми пука лакътя в интерес на истината, изобщо не ми хареса това. Ама така е, като не загрях аз. Много малко загрях днеска. 70. Опа. Леле. Още една. О, 80. Ай, кое едва ми избутах 80. Май трябва да се почина малко повече. Дай. Ти след малко ще ги почнеш кросфитърските. С краката да риташ. Така е. Или по-скоро пак аз. Кой знае. Почва да си става трудно. О, бате, докато стигнеш до 200, не ми си мисли. Пак аз докато стигна до 200. Само въпреки, на 120 кофи съм. Трябва да съм малко по-позитивен, защото аз така като се нагласям, това ми е най-големия проблем. Винаги се нагласям, аз не мога, аз това, аз онова. Това е много голяма грешка, да знаете. Защото така общо взето ти се спираш ментално, следователно като се спреш, физически не мога да го осъществиш. Така че винаги казвайте си мога, ще успея и ще успявате. Така са ми били в интерес на истината най-добрите състезания. Аз ще го бия. Да, не, аз ще те бия. Аз съм на 80 и имам още 120 кофи. Аз съм на 120 и имам още 80. Така че... Добре. Окей. Ще видим на кого тактиката е по-правилна. В началото почнах доста експлозивно, но като наблюдавам, най-малко забавих темпото. Все пак си трябва и почивка. Със сигурност си трябва почивка. Защото се опитваме все пак да ги правим с сравнително добра форма. Няма да си излагаме. Ако трябваше да ги правим както се правят, нямаше да изкараме 80. Трябва да питаш ме. Мале. Какво сега? Колко направи? 135. 135. Аз съм на 90. Значи с 45 не водиш. Окей. Това е сега за закуска ги вземам. Аз съм ги първат като кофи. Още преди ти да си роден. Тук малко се изхвърли. Но добре. И при теб се наблюдава леко вече мък. Не само се наблюдава и се усеща. Ако трябва да съм честен. Нищо 100 кофи. Понеже тази камера записва 10 минути на тази резолюция и го хванахме точно когато оставаха 2 секунди, така че това е постижение, иначе клипа много яко щеше да бъде резнат и изведнъж да станем на 200 кофи и хората щяха се чуят как сме го направили. А в най-лошия случай трябваше да ги преповтаряме, което в интерес на истината не е никак лош случай, защото реално така ще направиш супер яката тренировка. Кофти е за видеото, защото трябва да го правим наново. Хайде, момче! Прави кофи. Почнах много да говоря. Прави кофи, не дей да говориш, тъй като съм на 150. Майко мила. Окей. Тук гледам обаче, той има доста повече сила от мен. Да бе, защото съм на 110, а не на 140, 150. С 40 кофи напред си пред мене. Вапе! 117. Става доста трудно. Сега пуснахме KG, брат. KG. О, 165. Още малко. Чакайте да пием вода. Това приключи преди да е приключила реално. Май твоята стратегия ще се окаже доста по-добра. Защото в началото изблъска повече, докато имаш сила, доста възможно. И сега го даваш малко по-лежерно.
Аз трябва да ми се свалят с 10-15 кофи, защото аз съм с 10-15 кила по-дебел от тях. Да. Следващия път значи да взема една десетка тежести и направо тежести Вземи ми си, правя. да. Няма, брат. Тия... Майко мила, още една. 130. Да ви кажа честно, доста си уморително. Вече обаче Валю намали разликата между нас двамата. Ще видим дали ще успея да има обрат в края. Пат, ще успея. Нямам избор просто. Не може втори път подред да ме биеш. Обаче яка жега тук. Супер жегата е. Тук е супер жегата. 175. Майко мила, как 175 бе? Опа. 180. Когато ми каза, че е направил вече 180 кофички, разбрах, че вече нямам шанс, но реших да си дам зори и да не се отказвам, за да направя поне 150. Добре, а сега какво трябва да ги цъкна? Станаха само още 20. 130. Според вас дали ще успея да го бия? Естествено, че ще успея. Как ще направя 70 кофи на купа? Аз не мога да... Да. Шит. И когато минах 100 повторения и почна да ми се схваща рамото и да ми пуска някакъв ток все едно по бицепса, много гадно чувство. Да ви дам една тайна. Пусна ми ток, брат. Качването на самата успоредка накрая става най-трудно. Кофите не са толкова трудни, колкото качването. Няма отказване! Валю казва, че аз малко имам така предимство, тъй като напоследък тренирам много базова, а той все е на работа. Но да ви кажа, той пък сега има друго предимство. Аз цяла седмица 5 дена подред тренирам, докато Валю беше на работа. Така че и това също играе фактор. Валю, какво става, бе? Бате, почна тук, явно ми се вдърви много ръката и почна да ми пуска ток, брат. Но наистина стана доста трудно. Съд на истината. Оп, няма да ги направя 20 на коп, никакъв шанс. Опа. Хайде, ще останат още 10. Още малко. Още 10. Път 136. Айде, трябва поне 150 да ги направя. Аре да ти приключвам ли агонията, моето момче? Още 4, как ти искаш? Все пак е състезание. Сега ще приключа неговата агония. Не, и преди да направя 150. Шит. Айде, часът на истината. Опа. Ай, ще направим една бомба за вас. Да, естествено, да ми се присмееш. Айде, браво. Това беше от нас. Емо успя да направи 200 кофи, докато аз направих само 150. За втори път ме бие, така че ева Емо. Си, следващото предизвикателство какво ще бъде? Да, напишете в коментарите какво трябва да е следващото предизвикателство. Искам този път да измислите някое супер яко предизвикателство, в което да го размажа.